Църковното богослужение в чест на днешният празник Богоявление Йорданов ден в Гоце Делчев започна тази сутрин в 7 часа в катедралният храм Свети Кирил и Методий. Да участват в свещенослужението, посветено на Кръстителя, сред мирените в храма бяха и кмета на общината Владимир Москов, заедно с заместниците му Валери Сарандев и Богдан Боцев, общественици и културни дейци, както и много мирени. Църковният ритуал на Великият водосвет бе воден от негово високопреосвещенство Неврокопски митрополит Серафим. Светената вода, предназначена за ритуалът при спускането на Богоявленския кръст в ледените води на река Градска, бе пренесена с литийно шествие от катедралния храм до традиционното предварително завирено място на река Градска. Тридесет и двама смели млади мъже с нетърпение очакваха спускането на кръста в студените води, за да се опитат късмета да се преборят за дървения кръст, който митрополит Серафим хвърли в завирената река. След кратка, но гореща борба в студените води, 18-годишният неврокопчанин Христо Бацалов бе най-бърз и ловек, и късметлия, улови кръста от дъното на реката и го целуна, както повелява традицията. Той получи поздравление и от всичките си конкуренти, с които се пребори за кръста. В знак на уважение те го оплискаха обилно с вода от всички страни и също целунаха кръста за здраве и късмет. Браво! Айде, завъртите едно хубаво! За втори път ли се хвърли да хващаш кръста? Не, за втори път, миналата година също. Браво. Не. За втори път. Лични поздравления и благословия Христо получи и от митрополит Серафим. Дядо Серафим дари малък златен кръст на късметлията, който Неврокопският митрополит лично окача на врата му. По стара традиция, след изваждането на кръста от студените води, негово високопреосвещенство Неврокопски митрополит Серафим освети знамената на офицерите и сержантите от запаса и резерва, гранично полицейско управление и водните извори. А късметлията Христо Бацалов пожела на своите съграждани много здраве и късмет през новата 2025 година. Бог да ни закриля и да ни насища със своята благодат, да живеем в мир, благосъстояние и във всяко добро за много години.